Хора! Creeper и паец. Мразя се живота! Де сега си мисля, че снимам малко начин. Къде си, бе? Купая въпеща. Коя вече страни? Другата. Не мога да видя. Май са. Тук има още въглища, бе. То много. Аз те видях. Къде? Преди малко, къде гледаш лавата. Къде си сега? До лавата. Не само. Аз загубих къде съм, бе. О, брат. Къде пъти към нас, бе? Ето, чакай. Сам. Коста. Тук има въглища още. Не замиги? Лавата, да. Не диамантената кирка. Няма ли? Та диамантена кирка обаче не пада. Къде ли няма желязо, бе? Покрай лава би трябвало да има. Тук сега тук ще внимавам какво чупя, че ще не падне в лавата. Имаш ли още факли? Не знам. Виж. Нали имаш въглища? Но аз нямам пръчки. Как ще нямаш дърво? Не е смисъл с това в честа. Уф. Отивам. Тук би трябвало да има някакво желязо, бе. Ден. Ден ли стана, бе? Да. Чуга. Там някакъв рампен крипър. Брат, ти няма желязо. Карах се къва. Имам гъмпаудър. Имам храна. Какво? Глима плът ли? Око на паяк. Искаш ли? То пълни едно хънгър. Да. Аз имам 2,5. Заради него губя кръв, бе! Колко е? Заради него загубих кръв. Чакай. Да проверя кола. Камък. Искаш да си направим с такова още от сега? Няма смисъл. Що е тази малка пещичка, може да превърнем някой ден в голяма къща? Няма смисъл. Къде си? Всъщност има смисъл, да ние не сме... Ого, тук отзаде няма къщи. Ого, брат. Той има цяла армада ми това. Къде си ти, бе? За тебе. Зад тебе. Нагоре. Отивам за въглища и там има. Какво чупиш там, бе? Нищо. Всяко тук намеря желязо ще изкефя. Не бе. Аз някой звъни. Какво? Някой звъни на вратата, ама аз не мога да. Някоя зона или някоя зона. Още кол! Върши за още кол. Стело.
Умрял си? О, не. Никой не те е пипал. Какво каза? Никъм никой не те е пипал. Къде отиваш да въглища? Не е да запуша водата. М. Значи няма успя да стигна от тук. Там нагоре. Аз пък ще отида за въглища. Аз взех и сега обрах повечето въглища. Иначе там да има въглища. 43 въглища имам. И съм на трети левел и половина. Не, почти половина. Сигурно е някъде Почти там. половина. Почти съм половина. 49. В кой левел си? Четвърти. Ааа. Кой си? Трети. Чакай. Сега да падне тук да се убия. Трябва много малко. Колко пещера има тук? Кой? Тук има една пещера. Супер, бе. Пещера. Нормално да има. Аз няма снимам все още. Не снимам. Да ти лага, бе. Ще изчакам да развием. Ти не почна да снимаш. Не. Вече съм 5 лева, между другото, и имам стачи 6 кода. Трябва да имам къде да падна. Трябва да внимавам тук да няма зум. Бега, че жалко пещера. Слизаш на някъде с... И после да се изкатва някъде. Си гадно. Добре, май запуши водата. Мога да намерих още кол. Само че е близо някаква къща и да вода. И аз намерих кол. И съм 6 лева. 7 лева съм. И се трябва да схъбя камъка заради. Сега ще се холна. Не ми се ходи в тази пещера. Имам стати 28 кол. Аз съм почти 5 лева. Готова, аз съм в холм. Аз съм в холма да се оставят да се истините въглища. Аз искаш да изравнявам терена, ела и ти да помагаш. Къде си? Не знам. И тук искаш да го изравним. Фата тук като това. Чай сега, ще кажа къде да изравняваш. Да запушиш ли, да? Ела и тук. И почваш ей така. И Пръста ли? Добре, чакай да взема опашка. и изравняваш абсолютно всичко по тази черта, дето съм ти направила и тук. Добре, само да си Все е така. Само да си взема лопатата и да си оставя това там. Ние сме бачи добрите на оцеляне. Като дупка, бе. Като... Я знам, аз ти те питах. И камък и пръста иска да изравнявам. И да, Виж къде стигнах. Здрасти. Пуста. Вземайте на кирка много бързо става. Ау. Кой ще много това? Играта гърмите, или не? Май да. Аз съм си спрял да си, защото ме нервят. А теб чува ли са гърмени? Не от скайпа ми. Не, аз чувам от тебе.
Вече от играта. Добре. Викам да ни гърми навънка. Чувам през твоя скайп и как гърми. Аз викам да ни гърми навънка в 30 време. По-добре се намали звуците. Мисля, ще е само време. Само да приключа си и ще намали звуци. Сега те първо ще смахна. Нали тук да изравнявам? Еми... и отгоре също трябва. Къде? Да. Трябва да е равно. Не, брат ми. Тя изравни е там моето да съм започнал. Така се изравни. Само откъде изравнявам. Добре, намалям силите. Това ли се трябва да изравняваме? Нали те? Ето камък е, тук трябва да изравняваме. Отивам да разтоварвам бокуци. Навънка? Или... Не. Не. Как това скелет в къщата? Какво? От пещерата влизат скелети, брат. Нормално. О, как ме стресно. Нормално! Да затим си. Аз съм на 2,5 А сърца. какво е нормално, като не е абсолютно цялата пещера в факта да е светло, да се спомнват чудовища? Не разбирам къде е проблема. Взели кости? И кости. От скелета? Да. Направи малко костен прах. Да ми поразнат малко нещата. Не ме разбираш. Не. Я виж какво стана. Какво ще изравняваме повече? Гледай си. Какво? Въглища. И едно жито не ми стига да ти направя хляб. Трябва ми още едно жито. Ма няма. Ще почакаме. Има 2 от честа, да знаеш. Чакай, че аз копая тук. Ще да въглища. Това има в честа? Ами 2 жито. Запушай тук дупката. Сега копнеш. Не така, бе. С камък. И така. Не така ти казвам, бе. Това е тази стена, бе. Трябва да се замахва. Стъмнява се. Нали затова си трябва замък. Ама и тук също мога да се спалня години. Затова ще осветим. Не, бе, тук вътре. Да, ти кажеш осветим, не те чу. Айде слагай торчове. Чакай, трябва да да направя. В честа има ли? Ми, да знам. Ако не воля. Има сигурно няколко. Май не Има само. Няма. Има 4 пръчки. И чакай, ще използвам кола. Имам доста кола и ще взема още малко. Ще взема още малко дърво да направя пръчки още. Двайсет торча. Скоро ще ни трябва на още един чест. Едва ли, аз го празна наша. Правилно. Видите, сега трябва да изкопаем тази планина, дето съм на нея.
Чакай сега, осветявам. Можеш да купаеш тази планина, планина Чакай сега, все още осветявам. така, да се опиташ да изравняваш. Чакай сега, все още осветявам. Къде си сложи бърка? Те е по-удобно. Чакайте, тук не стоиш. Значи. Отиди и дай още дърво, и вземи дърво, бяло дърво. Влезло. Но то ни толкова много имаме. Дай 4 стака, примерно. 4 стъпки. Добре, чакай да ти ги хвърля. Да. Да се облече Взе ли ги? Да. Всичко ли взе? Добре. Мога имам 6. Трябва ли ти да обработваме? Имаме един стак необработено влезло. Не, сега не ни трябва. Не да го обработвам ли имаш? Само ще ни взима място в честа. Сега какво искаш да почнем да правим? И така ли? Да купаш цялата планина там. Чакайте само тук да изравня. Изравняваш и купаш, аз така. Опа. Аз ще изстроя замъка. Добре сега. Уж си спрях си. Чакай, тук ще падна. Там има един скелет. Къде? Там виждам за малко къщите. Да, видях. Чакай да го оставим да дойде. Оф, брат, направо пръстите ми стръпнаха. Играя и Майнкрафт с джойстик вече. Що? Забавно. Ма ти да сега с джойстик ли играеш? Да. Аз забрах, че ти или не да сега играеш с джойстик. Но, да знам, играем с джойстик. Къде отиде този скелет? Скелета за мен някъде. През ще отидем и там нагоре да купаем малко въглища. Аз просто не искам да се занимавам. Купай тук, и аз ще купая вече. Мен просто не ми занимава с този скелет, защото има малко кръв 10 часа. Аз съм 2,5. Аз нямам нито едно бутче. И аз. Но ти яди. Това беше дал. Бом се пак си ял нещо. И ябълка яди първо. Ай сега. Бат, с тази диамантна ракирка заедно съм на Creative Mode. Съм на Creative Mode да ставам с един удар, обаче тук пак имаш такова усещане. Може да с един удар, ама трябва да е енчантната. Тя е енчантната. Ама хубаво, това е само ефективност. Чакай сега се пазя от всички числата. Бак текст. Его още един скелет е там. Ако успеем да го убием, ще вземем малко лък и костим. Да. Аз имам стрела. В честа съм сложила една стрела. Съм, че няма лък. Да продължавам ли да дълбая и толкова стига? Още е. Стига. Ще дълбаем изобщо. Какво? Ще изобщо дълбаем. За да е по-голям замък. Няма. Сега да го правим този замък. Ей тук отпред ще сложим някакви пейки. И отпред пред замъка трябва да сложим някаква врата да може да влезем, обаче да сложим... Тя ще е една гигантска врата. Обаче трябва да си направим този холм наш. Как бяха ние кодови за холма? Не да си правим холма само наш. Ще проверя в интернет. Не знам как. Ма те не могат да ни чупят думата и че... Ще не могат. Аз ще го направите и да могат да влизат. Що? Да гледат. Да гледат замъка. Не. Що ще виждат? Сега изравняваш само този ред вече, аз намалих замъка. Забавно е да ни гледат замъка, да ни се кефят. Ще окачим в интернет, да се огледат там.
Ще гледат нашите клипове, ще им пишем да гледат нашите... Чакай, още не съм изравнил. Добре, да си изравнил. Ма не, брат, трябва да се... Ще ме е по-лесно, ако се кача. Но да ти иска. Не щупи дървото, се качи. Не, сега ще чупя аз. Не, там до къщата също трябва да се изравня, като гледам. Ще изравня. Добре. Аз ще се почивам. Добре, така ли искаш да е? Да, и сега да върши там около къщата да е по-квадратна. То не е много. Къде има време? Е, тука ли? Ами да. Точно там. Лош човек. Аз толкова с камък събрах и тук ще се пуша. Пак не свърши дърво. 4 стака ли? Чакай, сега ще дам още. Колкото има. Ако има 4 стака, ще е супер. Не. Стаки половина ще стяне. Ела ти дам стаки половина. Чакай. Имам още 10. Не е точно. Това ли е всичкото? Не дадох стаки половина, би трябвало да стигне. Аре, идва да копаем това. Чакай, осъждам. Школа намерихме хубаво място за къща. С много камък. Няма много дърво, ама... Школа някъде да го влезе дърво. Как го щупи малко? Кой си го чупил? Що паш да го чувам мадразни? Чупи сега, това камък е откара чупя ти мадразни. Чупи сега, тук трябва да махнем факлата, нали? Аре, нали си спрях злости? Уедърници. Да, пак ли е? Чупай. Да, пак ли е? Чупай само. Вече. Всичките ли ги искаш? Ами, да. Дръж. Много ли? Толкова. Аз мога да направим още, ама още. Ето къде изравнявам ли или да копая? Ето където съм. Гледай. Не, там, това е. Да затворя, добре. Вече тази ден. Свършиха. Пак не те. Как ще се свърши, бе? Трябва да направим още. Аз имах 2 стака пол, тази бих често, вече. Имаме си мобична. Много честа. То. Борислав ми звънна преди половин час. Смяната е колко ще е станало, това трябва да разделяш. Чакай сега, тук ще... Иначе на хората вече им е вписнало да гледат си един час. Час снимам. Аз нали запомниш, че по-рано такова не бях снимал. Мисля, нали запомниш, че бе... Да. Ема пак. Мах ти грозната къща. Не, май това дърво, грозна. Смени го с бяло такова. Цялото? Да. То останаха само 2 стака вече, бе. Има и един стак необработен, и сега ще не го ще. Ай. Чакай да чупим вратата. Но се трябва бравата да взема. Аз от тази врата не се чупи, бе. Бах ти бъга, бе, брат, не мога да чупя вратата. Наистина скоро ще ни трябва нов чест. Гледай, вратата не мога да я чупя. Аз я щупих. И отвътре и отвънка да заменям. Аз я щупих.
Ела фъка. Затова ти звънява. И отвътре и отвън, къде искаш да заменям? Ами... Да. Ари, бе! Вътре гости. Ще ни слушат стаковите. Така, тук двойна врата. Бери съм тук. Тук бери съм. Айде, бе. Айде, нещо. Точно. Опс. Двойна врата ли ще правим? Да. Айде огради да направим. И огради. Не такива оградки. Айде нещо интересно да направим. Чакай първо да направим. Тук дамата. направо ще ни е само фермата и такива неща. Отвънка вече са ми по-интересни. Не, вънка ще е фермата. Тоест на тавана ще е фермата. И там, очица много планираш. Еми, да не мислиш, че само е толкова ще е в замъка, че Чакай нормално да ли се? направя Сега и тук ще сложим един талан. Чакай да направя още една врата. Трябва ми още дърво. Само още една врата да направя. Добре, сега, що се те влизат с панците на обратно, не мога да разбера. Точно са. Мила, плей. Отвътре са наред. Вратите изглеждат, защото са различни. Не може по друг начин, защото няма опора по средата за той. Вътре... Гадни сте. Свърших направо. Свършило дървото. В мене е. Еми дай го. Обаче наистина скоро ще свърши. Ами ела не? Чакай. Дай. Трябва да са стаки 55. Само толкова. Толкова стана. Бедни сме. Че како имаме толкова жирно и дърво? Лесно. Виж още колко дърво имаме. Той, че хареса само брезо. Да бе, сега другите етажи ще ги направим други. О, имам пажна. Започне ли да пека стъкла? Да? Да. Аз не знам колко пясък имам, че да ти кажа. Я? 55. Ще спека 30. Така ще след нас. Чето мога да преброя блокчетата. Колко са? Готово, айде. Оставяме стъклата да се пекат. Имаме... Да обработва ли брезовото дърво? Чакай, запомни 24. По 24. Запомни просто числото, да. Да. Защо да го помня? Къде отиде ти, Орел? Аз так мълча прихотия тук. Ти го купава, брат, разваляш ми сме. Така. Така. Сега да направя някаква готина вратата.
Така беше мислил да помня числото 24. Е, И брат, имам един стак необработено брезово, да го обработвам ли? Не знам. Обработвам. Как Може е? би 4 стака брезово точно. Да. Имам 4, сега ще ги пъхна в чест, имам 4. Ох, тук трябва да отвършвам стената. Чакай. Имам 4 стака брезово. Не, няма да е такова. Дай брезово или... Един стак. Не. Колко? 3. Поне. 3. За тебе. 3 брезово. Не, дай нормално. Нормално, дай така. Нормално. Аз имам, я да сложи това в честа. И то стак. Не, това в честа да стои. Дай, абе, ще взема. Аз ще използвам, аз знам какво да направя. Чакай. Знам да бъде дърво. Такова дърво ми трябва. Циганско ще стане, няма нищо. Циганско ще стане с толкова много видове дървета, но голяма работа тук. Анте. Мощно екстра. Какъв ще слезна? Що си посадил дърво тук, бе? Защото нямаме криза. Криза, брат. Виж, поне това лесня. Виж какво направих? Кола. Кое? Прежа плете, да. Видях. Само 8 дърво, не са толкова много. Не чак толкова с голяма криза. Ти сега какво трябва да е? Кое? Това да го правиш. Скоч. Там ще има чест рум. Чест рум. Да. Да, тук ще го оправям отвътре. Ти прави нещо друго. Чакай. Да помисля. Не бах ти. Нямам кръв, трябва ми храна. Виж житото Аз да ще отида на спална и ще потърся храна. Какво? Ще се върна на спална и ще потърся храна. Няма храна. Не мисля по пътя. Ще се поразходя малко, ще потърся храна. Знаеш, ще взема и... Най-много да умреш, ама нищо. Що? Няма смисъл, брат. Знаеш какво? Кога ще намериш храна? Ще умрем? Няма да умрем. Няма храна. Имаме си замък. Но няма храна. Аз и тук... Ай, там горе ще копая въглища. Хората са гладни. Ще малко да имаме, че... Стъклото, мисля, че скоро ще е готово. Не, всъщност. Не още 6 остава. Да си пече, аз тъмън да като скопая въглища, стъклото ще е готово. Сега тук на тази голяма дупка, какво ще правим? Това врата ще правим. Това е врата? То не е нещо да сложим на нея, не е това. Интересно. Аз съм измислил, ама по-късно. Аз взимам още дърво. Аз съм почти готов. Аз скоро няма съм готов, защото не мога да намеря пътя до тия въглища. Смутка трябва да имам човек. Така. Какво стана? Умрях. От какво? Паднах.
това. Ми пиши home, се върни. Да, върнах се. Нямам инструменти. Замисляйте ми те. Марин, аз за какво не съм се убил до сега? Какво? Я, да, съм убил аз. Няма още китове. Какво? Няма кит и не можеш да вземеш айтемите. Какъв смисъл? Самоубили са. Не. Викаш, леле, аз що ли се самоубил? Няма кит, не можеш да взема айтемите. Отиди на място, къде ти умрял и си ги вземи, бе. Чакай само да върна. Стъклата е ти. Не стъклата. Отиди на място, къде ти умрял и си ги вземи. Какво стоиш тук? Живота е пред теб. Не. Скоро ще умра. Поне вече имам пълно такова. Остай си айтемите и се самоуби. Това ще правя. То не е нужно да се самоубияш, ти като се върнеш. Мисля, не е нужно да се оставиш айтемите, но като се върнеш, тя ще ги има. Ма пък ще изхвърчат на някъде. Пак ми свърши дървото. Май. Тук някъде да сляза, бе. Айде, и другото дърво свърши. Брат, трябва да се върна бързо да взема кирка и такива неща. Ако можеш да вземеш дърво по пътя... Ма трябва ми няма дърво тук. Трябва ми кирка да мога да взема нещата. Може да си гепя едно дърво, да не се вижда. Тук ще си гепя едно дърво. Чакай махна тази платформа, че вече не изпълня. Брат, трябва ми кирката. Ще направя някаква камена. Не мога вече. Какъв смисъл? Сами се вече, не мога да стигна там. Абе, отивай, бе! Ще умра пак. Отивай! Какво те интересува? Гошо! Геронимо! Да се уби. Холми се. Хол. Дори не знам къде съм в момента. На спауна. На спауна на Survival. Експит. Втори лево съм. Втори. Умирам. Що? Тогава си знам късмет, че срещна някой зомби или някакъв крипър. И мен се след вземайте ми. Как се самоуби? Да. Няма да споделя с спауни нещо. 4, 5, 6. Охо, точно не стигна. И хайде. Добре, успях. Пиши хом. Написах. Ти хомнен са, да. Сега има ли нещо? Брате, не се че тук ще влязат чудовища и тази отворена дупка. Какво ти получи? Не се занимава. Ще ги уби? Ендерман. Колко ли време снимам? Ясно. Значи, що ме 6 на 2, 3. Може да ме едва ли малко. На 2, так. Боже, да не ти е звънял за рождения ден, сигурно. Да не е заради това, я. Чай да ми взема. Бетерно. Хора, виж има какъв съм пич. Чакай се. Съм вече си. Оставя меча.
Чакайте, всъщност мога да се направя. Хора ще съм убия на идейката и той е без тук. Не знам, що мълча, просто така съм... И те без него няма за какво да говоря. Защото е комедията тук. Но след като скача да съм си надигнал кръвта. О, мощ. Какво ти каза Бобито, бе? Ами, заобъркал мазара. А какво ти каза рождения ден? Нищо. Ти е казал дали днеска или утре ще го познам. О, имали сме дърво. Много. Брат, Аз не ти казах, че като обработих брезовото останаха 300 и нещо. така. То рушиш, бе. Аз таково. Аз таковото, ако казваш, ако каза има такова, аз отдавна ти казах. Добре, врата. Чупиш там, бе. С 30 такова ще стигне ли да пека още? Пичи още. Е, така ще. Знаеш какво трябва да правим? Вижте пода. И? Трябва да го направим дървен или кабелстоун. Аре, кабелстоун. Почвай да купаеш. Уф, чакай, трябва да взема кирката. Брат, Борислав, май си е забрал рождения ден преди ти да му кажеш. Сигурно. Малко съм му казвал. Що не го пита? Ще негов рожден ден си. Да си го забравя. Именно да си го забрави. И ти там имаш 11 лева повече. Кажи, че си ходил. И с 11 лева напред. Сега какво? И вътре в често ли трябва да купая? Вода. Чакай. Ами... Абе, не иде още там. Сега просто купай. Където можеш. Майка ми даде фреш. Какво си дал фреш? Фреш ми даде. Кой? Майка ми. А те са прибрала. Аре да купаем на зигзаг. Знаеш какво им пред? Виж сега, примерно аз идваме и тука. И сега те си купаем. Чакай, че ми лагва. И прескачаш едно блокче. Примерно сега аз както съм е така. Е това блокче, ето къде, ето ред, дето е за тебе и тука.
Аз почвам от ето ред. Аз те разбрах, ама не искам. Що? Ще искам по-бързо да работим, защото този епизод ми вече да се дълъг само. Айде да го приключим. Абе, искам всичко, дето го правим от сега нататък да е в епизод. Ама чакай, ти един епизод ли ще е това всичкото? Не, говоря смисъл, ако ще правим нещо да снимаме. И ние сега правим нещо. Не говоря да спираме. От епизод много дълъг ще стане. Аз ще излезе, ще съм частта, в която няма. Да се самоубивам. Къде паднах? В тази дупка, бе! Мъркав мен, че не умрях. Колко си? 3 сърца. Запушия. Нормално. Аз съм паднал на тебе да паднеш точно. Какво? Как точно пък на тебе ти се падна да паднеш? Защото не си я запушил както трябва, ти си сложил само камък отгоре. Скоро ще изкопаем, обаче после трябва да слагаме. То няма да бързаме да слагаме. Първо ще измисля как да го направя. Тогава. Да, той копак го вижте. Ще е тази дупка тук. Какво? Тази дупка, където е зад мене, ще я запушиш ли? Аз се бях запушил. Сега да направим някакви масички и такива неща. Не изчакай сега. Едно зомби идва тук, че я дам малко. Чакай, къде бе? Дай парите, зомби. Два крипера, отивам да взема малко гънпаудър да взривим динамит. Не гърми мозъка. Така. Още две гънпаудър. Трябва ми още 2 гънпаудър и ще направим един динамит. Айде. Айде да направим динамит. Да го гръмнем някъде. Мането ни трябва само гънпаудър. Бат, ти искаш да направя лък? Че ние пясък имаме ли? Лък? За какво ти? Ние нямаме стрелива. Имаме една. Няма смисъл. Стрелите как се правят? Има ли пясък? Къде е пясъка? В печеса. Той си изпекал. Виж колко пясък имаме. 0. Да, ние сме богати. Искаш да направиш динамит. Ами, поне имаме стъкла вече. Айде да отиваме да таковаме това. Пясък? Или ти ще отидеш ли, пък аз да копая тук? И двамата ще отидем. Чакай да взема една лопатка. Аре. Сме чуве в ръката ни, вървим. Аре, какъв е това лак, бе? На мен не ми лагва. Бах ти лага! Брат, лагвам по най-циганския начин. Що? И сега ти на едно и също място. Мисъл, ти на едно и също място в Тунуала. Явно някъде е бъгнато. На тебе ти е бъгнато. Не, някъде в къщата. Крипър, ай. Колко има там? Този гръмна. Къде са? Оцелилица? Да. Колко ли? Трябва ни стрели. Как се прави? Нали имаш някакъв начин да се прави стрели, бе? Да. Как беше? Една пръчка и желязо отгоре. Не. Пръчка, перо и кремък. Ние имаме само пръчка. Перо ли? Не е ли без перото вече? Да, перото отдолу, верно. Толкова с пясък, стига. Все пак за още по-късно стъкла да му направим. Чакай тук да изкопаем. Можем и да изкачим. Излизай, ще се удариш. Голяма работа. Ще взема малко. Добра. Няма. Получи, аре. Умри от лопата. Това съм обрал, аз имам 3 пясък. Аз имам 45 пък. Айде се вършим. Ние нямаме редстоун. Аз съм холман. Ние нямаме редстоун. Нямаш бро, всеки си. Той редстоун много трудно се чупи. Какво? Ако няма диамантина кирка, много трудно се чупи.
Не. Си желязни. Но пък и ние имаме. Що не довърши стои с стъклата, имаме още стъкла. Това е с стъклата. Не, смисъл. Те струва довършиво, имаме още стъкла. Да нямаме редстоун, бе. Да гръмнем ти не ми да говориш. Ние нямаме редстоун, няма как да го гръмнем, това е проблема. Аз има още един начин да го гръмнем. С огнена стрела. Точно с стрела. Сетих се. Взимаме това. Абе, не го взимай, бе. Къде да го гръмнем? Не, бе, почвата ще гръмни. Голяма работа. Свети две дървове. Не мога да ударя. По-навътре. You are not permitted to place TNT here. Що? Не можем, защото е къща. Айде. Малко навътре. Аз сме навънка. Ела. Ела тук. Не ми каза, че в сървъра е невъзможно да слага TNT. Ела тук. Ела тук. Не може да се слага TNT. Ела тук, бе. Брат, никъде не става. Няма да го сложа. Няма на мен. Не става. Не може в сървъра да се слага. Както и лава не може да се слага. Какво не може да слага? И лава мисля, че не можеше да се слага. И лагове, бе. Ето виж, то може да чупиш, а не можеш да слагаш TNT, това значи, че е невъзможно просто. Дай TNT-то поне, да го сложи за украса. Айде спираме епизода. Ко? Излизам навън, А ние ще играем малко извън кадър, нали? Не. Ще довършим скучната част. Не съм навън кадър. Айде, напърво ще направим едни маси. Аз ще направим едни маси, ти довърши и с стъклата. Не бе, толкова стъкла е достатъчно добре. Що гадаш, аз ще направя някакви масички. Ма за какво ще тия маси, бе? В смисъл, ние нямаме... Аз искам да направим тук едни къщички вътре. И ние така малки къщички и там да слагаме вече маси. Брат. То тогава, айде да се свършваме тогава. Не, бе, тук ще направим едни масички. Брат, няма смисъл. Не, тук отпреде. Го, тук дет съм, тук в ръба. Ма няма смисъл. И ти за окраска, бе. По-добре да направим първо малките къщички е така, като е тази. Първо вътре, ако искаш слага. Аре, ела! Вече направих плейт. И тук ги сложи някъде. Добре, чакай, оградки трябва да го направя. Тук. Вече ми трябва ти оградки. Поне да можех да го сложа за окраса. Не си го сложа в честа. Как се правиха оградки, бе? С пръчки. С пръчки, да. Навсякъде. Аз тръгнах с дърво. Навсякъде, освен онзи. Аз тръгнах с дърво, защото ми става с дърво. Не толкова стига. Да, и ти се правиха, да. Добре. 4 оградки. Толкова ще са. Аре бе! Аре бе! Какво? Не мога мина. Ти лага. Гошо? Я излез от къщата. Ще само да... Що? Геранимо! Какво трябва да стане? Чакай. Стой отвънка. Излез. Чакай, правя масата. Не, ще не да излез. Стой там, където си.
Нинджа! Какво трябва да стане? Искаш да ме оцелиш? Трябваше направо още две обратки. Пошел. Нинджа! Готово. Гошо, ще запушиш ли това? Кое? Нинджа дупката. С какво да го заключа? Нинджа дупката. С какво да го заключа? Да го запушиш. Но с какво? С дърво. Ама не мога да стигна. Нинджа дупката. Ама не мога да стигна. Мяраш слушай едно дърво долу и са като... Ще просто се скачам по нормалния начин. Това ще е на 2, това ще е на 4. Имам си масички. Ти си извратен човек. Що? Що? По трудния начин. Бати гроздите маси. Да, не крафче тело не правя, нямам дърво. Това е хубаво ще ми направя по-много така. Чакай. Я кажеш ми така. Не, само едното го щупи и го премести по-навътре. И го промени. Чакай да си ги Я дай, хвърли ми 2 дърво. Брезо. Каквото и да е, дърво. На. Опа, нали съм ти хвалих 3. Вземи го де. Не мога. Трябва да го оцелиш. Не бе, виж сега, чакай, щупи ги. Дарох ти ги. Чакай, абе, що всичкото е гъс? Виж. Ти искаш такава маса, но тук няма място за такава маса, аз зато исках отвънка. Го е. Аз ти говоря, аз зато искам отвънка, защото тук няма място за такава маса. Много голяма е, няма смисъл. Така ще свършим епизодите. Не, това е целта. Опа. Дай, ще сложа облегалка. Аз съм до прозореца. Чакай. Ами още една табелка няма да сложиш. Какво? Тук още една табелка няма да сложиш. Сложи го. И на вече облегалки. Даже и за главата имаш. Много удобно. Айде, Чакай. пак ще чуя мехото. Аре, доволен ли си? Какво? Кое? Те го бя. На. Радвай се. Аз знам какво да направя с оградките. Аре, застани тука. Чакай да направим малко. Айде. F5. И наснимай те двамата, както сме. Чакай. Седни. Обърни се към мен. Чакай. Ела в мен де. Защо аз? Чакай. F5. Така. Знаеш какво се получава? Не мога да се наглася. Ето. Седни с шифта. Що? Виж как съм секси. Аре, свършвай. Гледам как съм секси. Брат, айде да направим по... спери се. Аре, свършвай накрая. Лари. Благодаря, че ме гледахте хора и...